you, because out you, baby. Casablanca, Casablanca, Xuxi Casablanca, olhe sua banca. Casablanca, Casablanca. Пламен ще влезе в храма за своето свето кръщение. От сърце ви каним, за да споделите с нас този така важен ден. Кръстите са дядо Наско и баба Наска. Родители на Пламен са баща Ники, майка Божидара. Ще почерпим за здравето на 16 август 2019 година от 18-та в ресторант Балник Зали Тера. За нашето добро настроение ще се погрижи оркестър Фантазия. От тебе всичко имам, за тебе всичко давам. Ти си моята златна банка, ти си моята Казабланка. От тебе всичко имам, за тебе всичко давам.